Здравейте, вие отново сте с Техносектор БГ. В това видео ще ви направя едно бързо ревю на може би най-добрия GPS тракер в потребителския клас GPS. Именно GF22. Ето го GF22. GPS тракер, който е снабден с AGPS модул, позиционира се много точно, работи с Google Maps, не с някои китайски карти. Значи от тук, ако сканирате, ще изтеглите и инсталирате приложението 365 GPS, което го има в Play Market, има го и в App Store за iPhone. GPS се работи коректно и с Android и с iOS системата. Значи в случая стартираме. GPS-чето трябва да го отворим внимателно. Видим откъде беше. Да, и тук има една зарезка. Така. Отваряме го. Под капачето има SIM модул, в който трябва да поставим SIM карта, която задължително е с премахнат пин код и има мобилни данни, интернет. Защото връзката с GPS става през мрежата на операторите и данните се предават през интернет. Така, отваряме капачето. Внимателно, защото е много паянтово като цяло, много тънка ламаринка. Така, поставяме SIM картата. В случая моята е на Теленор. Работи с всички оператори. Така, затваряме GPS-а и го оставяме. Трябва да го включим. Да почнат да мигат лампичките. Има едно бутонче по средата. Да, готов е. Почнаха да мигат, така го оставяме го настрани. Отваряме смартфона. Значи 365 GPS. Казахме началния екран. За да инсталираме, трябва да сканираме QR кода, който е под капачето. Сканираме, даваме разрешението за камерата, сканирам QR кода. Значи автоматично се изписва имея и паролата, която е скрита отдолу, в случая е последните 6 цифри от имея. Но понякога паролата, ако не стане последните 6 цифри от имея, въвеждате 1, 2, 3, 4, 5, 6. От 1 до 6. Зависи. Понякога е тази, понякога е от 1 до 6. Така, съгласяваме се. Логвам се. Сега в случая ще видим моята как е. Да. Давам си съгласията за уведомленията. И така, тракера вече в момента няма никакви GPS данни. В момента само е включен. За да се позиционира точно, много важно, трябва да го изкарате на открито. В момента сме в сграда и няма как да го позиционираме. Тук трябва да ви изпише GPS. В момента е LBS, което значи, че се позиционира по клетките на оператора. В случая на Теленор. Значи GPS-а има функция и подслушване. Подслушването, за да подслушвате от менюто до менюто, избирате функции. Функции контакти. Контакти. Значи тук мода, който трябва да изберем, задължително трябва да е auto. Autocall. Не втория ръчния, ами автоматично да отваря, когато го наберем. Може да си поставим, ако го ползваме само за подслушване, може да си поставим една обикновена карта, която е на ваучер и само да я набираме от нашия номер. И като я набирате, цял ден може да я слушате. Няма никакъв проблем, без никакви такси. В случая, за да може да отвори нашия номер, трябва да си въведем тук нашия номер, който започва с 359. Без плюса и без нули. 359, кода на държавата. Аз ще си въведа номера.
359. Така, си въведах номера, натискаме Save. Сейфваме го. Сейфнахме номера, ето го, той веднага излиза като скрит с звездички. Сега може да тестваме. Значи ще си набера номера. Набирам си номера. Ето GPS се отвори автоматично. Проба. Получава се микрофония, защото са близо. Така, връщаме се към... Така, връщаме назад. Общо взето има много настройки. Аларми. Може да се поставите огради, когато излезе от оградата, да ви сигнализира. Map Setting, Google Maps използва. Така, тук може да включвате и изключвате мигащите лампички. Така. Евентуално, ако искате да смените картата или другите неща, трябва да го ресетнете. Понякога, когато стартирате инсталацията, в началото ви иска телефонния номер, имейла и смяна на паролата задължително. В случая на мен не ми иска тези неща, тези данни, защото аз съм правил една инсталация на този GPS да го тествам. И после го ресетнах. И при мен няма да поиска, но ако правя инсталация с друг номер, ще трябва да въвеждам данните. Така, ресетваме го. Тук е книжката. В книжката е описано всичко. Има си едни кодове, които са ръчни за ресетване. GPS-а работи изцяло с приложение. С апликация, така че не е като другите модели да работи с SMS. Което е много добре. В случая може да си го поставите в автомобил, може да го поставите в раница на дете, в джоб на стар човек, примерно, който искате да знаете къде се намира или детето ви къде се намира. В автомобил под седалка, в табло, няма никакъв проблем. Батерията издържа около 5-10 дни. Аз съм тествал GPS в моя автомобил, искам локация 2-3 пъти на ден, издържа една седмица спокойно, без никакъв проблем. Ако ви трябва за по-дълго време, вече може да си го зареждате. Или да го поставите с Powerbank. Също постоянно включен. Издържа месеци нагоре. Значи GPS в момента може да го намерите в Техносектор BG. Промоционална цена 59 лева, оригинален с GPS модул, не като повечето ментета на пазара. Изпитан, пробван, тестван многократно. Ще намерите линк под видеото. Техносектор BG. Това е. Може би ще ви направя и второ ревю, за да видите как се позиционира навън. Но трябва да го поставя в моя автомобил и така ще ви покажа точно. Това е Техносектор BG. Хубав ден!